Здравейте хора, аз съм Замчо и днес ще отваряме жълто. Готов. Хора, гаджет на... Кой е този? Како нищо не ми се падна. Гаджет. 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 Sand Shroud. Аз искам го отворя бързо. Паднаме се гаджет на този. Ето го. Не спомних история, деба. Куко, куко, куко на мама, но. Куко, мано. Куко, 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 куко. Мано, мано, мано. Това е добре за онова. Горе доста. Ама ето това за един ден, хора. Добре, нищо, ама абонирай се на Бейф малко отгоре и айде, чао хора, това беше от мен. Аз съм Ранчо и чао.